Здравейте, казвам се Стивън Стоев и съм търговски представител за Южна България за Адама. Днес е 23 май 2024 година и се намираме на нашия открит ден в село Сърнево. Тук ще представим технология на Адама в житни култури и по-специално приложение на нашите продукти Кустодия, Таймлайн и Маврик. Таймлайн е новият хербицид, който Адама пусна на пазара през 2024 година. Той е хербицид за смесено заплевеляване, който контролира основния спектър от житни плевели, включващ райграс, див овес, ветрушка, лесича опашка, така и всички широколистни плевели, основни за пшеницата. В това число включая и контрол върху рапица самосевка от Clearfield технология, благодарение на съдържанието на флуороксипир вътре в продукта. Освен Таймлайн, днес земеделците ще видят и ефекта от Кустодия, приложен на 100 мл, като еднократно пръскане в посева с пшеница. За момента бих казал, че въпреки тежките климатични условия през 2024, както засушаването много рано на пролет, фунгицидното третиране беше изнесено в началото на май, а сега на 23 май, за момента все още, въпреки тежкото нападение от болести, полетите са чисти. От началото на април до 23 май на полето има около 200 литра дъжд, придружен с хладни температури, в същото време дни, които са доста топли. Имаше доста добри условия за развитие на болести и бих казал, че Кустодия се справя доста добре за момента. Посевите са в млечна зрялост на зърното на пшеницата и най-вероятно няма да бъде направено допълнително третиране. Маврик е нашият инсектицид, който е регистриран в изключително голям брой култури, една от която е пшеницата, на която сме днес. Маврик съдържа талфовалинат, изключително добро активно вещество, което контролира перфектно както дървеницата, така и житната пиявица, в същото време и лесните въшки, от които имаше изключително голямо нападение тази година на полетата. Засушливия период, който беше в началото на април, даде много голям потенциал за развитие на неприятелите по полето и бих казал, че с Маврик свършихме една много добра работа.